Виждате съдебен спор. Чувам, тази жена мизва и не вери поне 30 пъти. С кого ли не? Тук има един се казва картофа. Картофа. Кой олигофрен ще се кръсти детето по този момен начин? Картофа. То сигурно да очаквам да има и моркова, марулка и така нататък. Картофа. Не съм била с картофа. Редовно. След това, на Великден... Правихте ли малки картофчета? Не съм правила малки картофчета. Жоро! Ама и ти си един с твоите въпроси, просто правихте ли малки картофчета? Не сме правили малки картофчета. Направо не знам. Тук съм без коментар. На Великден я изпратих. Внимавай, на Великден те изпратих да отидеш в черквата. Аз ще се окъпя и викаш да дойда малко по-късно. Кажи ми дали има хора. Хванаха с Хасан на кълъп от черквата. Била ли бе, Жоро, тая работа, бе? Била ли бе, Жоро, тая работа, бе? Що лъжиш пък сега? А пък ти знаеш, С мюсюлманин в църквата. Падна ли купола на църквата? Айде ти умазето да прете малки картофчета. Падна ли купола на църквата? То с Юлито. Момент, чакайте. Нека да стигнем тук до изневярата в църквата. В църквата. Нямаше ли други хора? Няма. Ковид имаше и него нямаше църква, разбираш? И какво видяхте? А на кълъп ги хванах с Хасан. Как реагирахте? Ами, развиках се и той прескочи стената и избяга. Викам, къде бягаш, що бягаш, бе? Добре де, а ти защо викаш от църквата? Не грехота, бе. От църквата да викаш. Ще бяга човека, той като е видял, сигурно се отишъл там с лопатата. Няма се чуда и попа, ако го минала. Така че, пич, я питай попа, дали е нямало нещо с тази твоята жена. 100% съм убеден, че е спала и с попа. Ама не 100, на 200% съм убеден, че е спала с попа. А вие хора, ако ви хареса това видео, ако искате да се смеете, да се забавляваме заедно, ме последвайте в TikTok. Сега ще отида и аз от църквата да видя дали ще правя някой на кълъп. Айде!